Мила ми Венето, Димитрия Иванки, простете ми, че аз ви не казах къде отивам. Любовта, която имам към вас, ме накара да направя това. Аз знаех, че вие ще да плачете. А вашите сълзи са много скъпи за мене. Венето, ти си моя жена и трябва да ме слушаш и вярваш във всичко. Бог ще да ме запаси. А като оживее, то ние ще да бъдем най-честити на този свят. Ако умра, то знай, че после отечеството си съм обичал най-много тебе. Затова гледай, Иванка, и помни любящия. Джент. Бонджорно, сеньора. Thanks. I'm just invited for a beach party. Who is your partner? Mine. Oh, is that so? Yes. C'est un beau pays qui a beaucoup trop souffert. No, no. How so about the long time? Attention, chief mate. Attention, stalker. Back away to Rop-Off. Make fast off. Go clear off. Yes, sir, it's clear off. Herr Kapitän, alle diese jungen Leute reisen nach demselben Ort, nach Kladovo. Und? Nichts. Es wundert mich noch etwas. Full ahead, Stalker. Да? Влез. Давиде. Христо. Войновски. Христо. Отче. Боже Христо, войвода. Времето изтече, отче. Смених перото със Савен. Това е телеграмата от Зимов. Пише, Ботев. Въстанието избухнал, барякът е развят, Балканът гъмжи и тими от 40 000 юнака. Перо се качва на бекът. Да. И Раданович. Чудесно. Козлодуй ще даде цял обоз. Съседното село 400 юнака, до Враца цяла армия. Изходът е революцията. И то революция, която да изчисти не само Турската империя, а и всичко това, което вреди на истинските наши стремления за пълна и абсолютна човеческа свобода. Христо, помниш ли? Да. Ако ние паднем, то нека нашите съдии кажат, че настоящето ни е било... Безсъдържателно. А ако сам стана съдия, то... То ще дам съдържание на своите глупости. Никола, Давиде, отче, аз ви благодаря за любовта към отечеството. Дойде времето, когато деятелността на всеки го от нас има важно за историята. Може да сме луди, но сме прави. Весел съм, брате. Дайте си ръцете. И радостта ми няма граници. Като си намеча, моята молитва се сбъдва. Още една нощ и ние ще целунем брега на свещената земя България. Ако има Бог, ако Бог вижда, сега ще не види. Отче, закълни ни. Заклевам се. Заклевам се.
То мирише на буковицата. Знаеш как мирише буковицата? Тройш байно с уса си да го усетиш. Със сърцето си трябва. Сърцето си. Идут, Перо, идут. Филипп! Ах, теперь я хритушку. Иду, брат. Ой, ты куда сикаешь? Эй, какого казака? Право, как фунт, близко так говорим, она. Муша, видишь? Чего ж ты видишь? Иша, губ, вручи нам. А сега. Драги ми приятели, италианският народ има към вашия народ симпатии заслужени поради неговите злощасти и неговия героизъм. Аз скърбя, че не мога лично да участвам във вашите боеве. Пожелавам ви постоянство, светлата ваша мисия и съм ваш, Джузепе Гарибал. Перо, поемай хората си. Давид и Поп Сава при капитана. Готово ли? Цялата чета е на кораба. Monsieur le capitaine, messieurs les passagers, j'ai l'honneur de vous déclarer qu'il est à bord des insurgés bulgares, dont j'ai l'honneur d'être le voyvode. C'est au prix de grands efforts et des sacrifices de notre bien. C'est enfin au prix de tout ce qu'il y a
de plus cher dans ce monde pour la liberté et l'indépendance de notre chère patrie, la Bulgarie. Dans le camp, notre cri de guerre est celui. Vive la Bulgarie, vive Franz Joseph, vive le comte Andrassy, vive l'Europe chrétienne. Malgré tout, c'est profaner le drapeau autrichien. Faites comme vous voulez. Mais je vous répète que je suis le voyvode des insurgés. J'ai l'honneur de me présenter Dagobert Englander, capitaine du bateau et chevalier d'ordre militaire et civil. J'ai l'honneur aussi de me présenter Christo Botefex publiciste et aujourd'hui voyvode bulgare. Je vous mènerai là où vous voulez, monsieur Botef, mais laissez-moi conduire le bateau. Oh, bien entendu, monsieur le capitaine. No command should be followed except mine. Follow the tents. Yes, sir. Ми се развява, а не вестник. Те са правили всичките вехти войводи. Да живей войводата! Да живей! Да живей! Да живей! Ici, s'il vous plaît. Bien, monsieur. Merci, monsieur le capitaine. Engine stop. Yes, sir. Steady aboard. Yes, sir. Steady aboard. Wasser unter dem Kiel. 10 Fuß. 10 Fuß, Herr Kapitän. 8 Fuß. 8 Fuß. Stand by. Yes, sir. Stand by. 7 Fuß. 7 Fuß, Herr Kapitän. Vive les Japonais! Vive les Japonais! Vive les Japonais!
Molto gente, mamma mia, molto gente. Pull ahead, Tucker! Pay attention! Turn your starboard! It's you going for that! Bruce went to succeed! En avant vers la victoire! Да се закълнем, братя! В името на нашето свято знаме! Свобода или смърт! Свобода или смърт! Гарнист! Тройка! Напред! В четата даскали. Обретенов, на първия ни четник оръжие униформа. Веднага! Добре дошли, синко. Да сте живи и здрави. Господ да ви помага. Благодаря, дядо. Войновски! Разпредели хората. Дай ми обоза! Храната, товарете! Намерих коня за щаба. На път, Перо. Dove vai, bel capitano?
Eram 300. Eram giovani e forti. Напред. Ай! Къде си стел в двореца, княже? Къде си тръгнал с нас? Кой е княз Руска? Жили 12 разбойника, а 13-й.
Той село българско ли е, а не черкеско? Излезте, бре! Ей, куме! Отваряй, бе! Гости идат! Кажи им, че сме българи, ще скопим. Недялко да излезем, бе. Да излезем, я от царския човек, глава на рамени и къща на колец няма да остане. Има ли хора тука, бе? Отворете, българи сме, не сме баши Бузов. Цялата долна махлова ви колихме. Никой не отвори. Сега и баби няма да ни попреш. Добър вечер, Стринов. Къде ви са мъжете? Няма ги. Останаха на кър. В село са само жените. Чакаме ги. А вие къде сте тръгнали по нощите? Пазят си имота хората. Жените си пазят. За къде сме тръгнали, питаш? За вас? Коръчичката ти лице. Добре, че излезе една жена вода да даде. Е! Е! Яден стомната от къде. Не заслужават водата им да пиете. Запалим това робско село! 400 души трябваше да тръгнат с нас! А се спотайват за доварите! Да ги запалим! Да го изгорим! Да ги изгорим! Да ги запалим! Спокойно! Спокойно! Да ги запалим да решава! Затворим се виси и наканите и пие! Опе, свободата не ще е циркиската ръчата! Роби! Посеем свободата на чисто! Няма да палим! Дошли сме, народ да освобождаваме. А не да го съдим. Който иска да върви след мен, да тръгва. Войновски, води. Хвърляй факлите! Помогни им, Господи. Помогни. О!
Илия, ако идат черкези, стреляй за тревога. Войновски, да ги будим. Войводо, от парохода нито са яли, нито са спали. Нет, я не Байрон. Я другой, еще неведомый избранник. Княже. Да? Что ищешь ты в моей стране? Свободы. Как тот гонимый миром странник, но только с русской душой. Истински свободен е само този, който не е роб на себе си, на парите си. Страхът за хляба, за имота ражда предателство. Векът на отделната личност отдавна е минал, дорогой Теофан. Сега човешката борба за свобода изисква множество ръце и мозъци. Ты все думаешь об этом селе. Не осуждай их, Христо. У славянского Дон Кихота Санчо Панса его родной брат. Христо, прочти что-нибудь от Байрона. Значит, это двама поэта со мной. Ну как? Очень. Дарю на память. Спасибо. Займай позиция! Разбавишь назад! Шумите, момчета! Ха-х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 а-
Накървявайте се, момчета! Накървявай се! Остана, ай, Милчо. Удариха ли те, братко? Няма нищо. Няма нищо. Милото ми, братче. Никола, изнесете ранените към пещерата. Войновски въстаници идат. Ай, вода. Това не са въстанници, а редовен турски аскер, водат артилерия. Момчета! Иди им помощ от врата! Да покажем на какво е способен българина! Огън! Бийте врата! Приберете барута! Граната, пушките! Прощавай, Кодо. Батубин, не ме остави. Войвода, тръбях ли добре? Чудесно, Матинче, чудесно. Нищо. О, ако умра, не казвайте на мама. Нищо, нищо, тютюнец малко ще сложа. Как е ръката, Дилия? А, нищо му нямаше си.
Ще свири. Ще мине, ще мине. Не бой се. Ще оздравееш, отче, ще се вдигнеш. Свърши се тя. Кажи им, падна грешния. Христо, пази момчетата. Подиги тук. Отче! Имам една молба към тебе. Ако ме убият, покрижете се за детето. Войводо, трябва да пребием обрача. Враца да гоним. Враца! Какво знаем ни за Враца? Место въстаници ни посрещат турски табори! Трябва да гледаме трезво по време, да се съединим с други окръзи. Па каквото Сабия покаже. Ама ние не сме дошли курбан със себе си да правим! Правихме въстание, научихме се! Който да е виновен, ние трябва да оцелееме! Тая кървава работа прошка няма! Трябваше да запалим това село. Ще горим села и градове ще горим! Да се подпалят хората за делото! Трябва България гори. Ние ли да палим? Ако трябва, ще палиме! Кървава сватба е започнала сега! Няма да палим. Може да е лудосфера. Може България да е пепелище. Ако някому живота се свири, сега да си върви. Нашето знание, българско, свободно знание, развято над свободни глави. И докато има един жив от нас, то няма да падне. България не е в гроба и в люлката си. И който иска да се бие до смърт, то встане и върви след мен. Обретенов, извикай даскала. Да. Даскале, предай на апостола да вдига въстанието. Кажи му, че Ботев ще доведе четата жив или мъртъв до Враца. Войновски, като се стърни, ще пробием обръч. Изтегли хората. Но как, Христо? Идем на смерти. Но зачем же на смерти? Идем в жизнь, Христо. Ти си непоправим оптимист, Теофани. Неисправимый. Свобода нужна живым, а не мертвым. Будем жить. Перон,
Да спрем да починеш. Дали! Дали ти казвам! Айде, айде! Айде, още му кята! Айде! Бързо, един по един помощчето! Сатана! Трябва изгледата с газ! Отстъпай с огън! Не, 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 не! Давид! Давид, падна! Отступай със стълбо! Идеме на пътя! Беги! Първото, бегай! Давиде! Боже, человек, вода есть? Вода ли? Вода. Ай, гады! Живодеры проклятые! Свободна Болгария! Свобода или смерть, сволочи! Thank you.
Господи Боже наш, Тебе молим се и Тебе просим, да знамените светлица Твоего, на раба Твоего Христо. Отрицаеш ли си сатани все и дели го? Отрицаю си. Туни и туни него.
Пана до Рудане. Çıkarın siyah elbiselerinizi. Dininizden vazgeçin. Stay. İstemiyor musunuz? Табори с уръди. Турци убиват, палят. Апостолът къде е? Никой не знае. Погром. Момчета, остава само един път към Балкана. Тривай! Thank you.
Асене, развей берег. Не плачи, майко. Не тъжи, че станах аз и хайдутин. Хайдутин, майко, бунтовник. Та тебе клета оставих. За първо чено да жалиш. За първо чено да жалиш. Ако ли мале майноле жив и здрав стигна до село. Жив и здрав, с байрак в ръка, под байрак лични юнаци, с левове златни начело. Знае, ти ела, майко, при мене, ела ме, майко, прегърни и в красно чело целуни. Красно, с две думи заветни, свобода или смърт, юнашка. Георгиорум! Сега да има една ракия Гайтан. Първа и втора десятка дълчинката. Пета десятка. Забера. Пановски! Изтегляй четата! Бързо! Давай! Днес сме към върха! Войводо, турче да има! Какво? Дайте да ми платите агнито. Колко? Три наполя. Обретенов, дай му три наполя. Come on!
Атеш! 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 Лавите се на бомби! Ние няма да оставяме празно място в историята! Един ден майка България ще бъде свободна и ще се гордее с вас, с вас, нейни славни силове! Ние нямаме преминало и настояще. Имаме само едно бъдеще и затова избрахме смъртта, за да бъдем най-сетне свободни! Ще си измъкнем. Едни ще тръгнат в обилото на Балкана, а други надолу, към Искра. Не, ето сме лесно. Ти си войвода и отговарят за четата. Перо, последната дялва, братко, на свърдева ви. Своя ли аз не отивам да мръ, както си мислят поганците. А да се родя. Янкина була думаше. Я излез Янке. Thank you.
Атешкес. Ваши истини зербеи. Атешкес. Безумието ми и погрешките са скрити от теб. Долай, бел капитано! Омия сорелла! Вадо морире пер ла мия патрия, белла! Erano giovani e forti. E sono morti. Thank you.